Здравейте, геймери! Аз съм Винесе и това е четвърти епизод на Mobile Games. В този клип ще играя на онлайн хедбал. Макар че тук е изписано само хедбал, не знам защо. Тази игра ми препоръча Dark Народов BG. Не знам, може да сложа линк в описанието за канала му. И сега... не знам какво представлява тази игра, сигурно нещо с футбол. Гледал съм един клип, два, но съм забрал. Наистина. Честно ви казвам, забрал съм. И... да, нека да започваме. Той ми е препоръчал във Facebook страницата ми. Ако все още не сте харесали, можете да харесате. Защото там питам на какво да играя и подобни, например... да, защото като не знам на какво да снимам. И да. Tap Play. Ето виждате, не съм играл. Не знам дали когато New Player, Login. New Player няма да се логвам. Сигурно в другия епизод, ако ви хареса, мога да съм се логнал и нещо заби. Окей. Training unit to complete the training before starting the game. Окей. Да видим тук има ли нещо. Да, има нещо. Ето тук ще си поставя камерата. Защото тук няма нищо, нали? Да. Добре, аз съм бил добър футболист, да? Брех? Не се не види. Оставя. Скоро гол. Надеюсь. Не видим. О-хо-хо! Тази игра ми хареса. О-хо-хо! Да, макар че ми вкараха един гол. Трябва... това е компютър. С главичка. Оставе! Не. О, не! О-хо-хо! Какъв гол! Хо-хо! Аре, вкарай ми, де. Да, добре, помислих, че това на него направих. Как се... О, не! Не! Макар че аз ще бия, поне така мисля, все пак трябва да не даваме да ни вкарва. Какво правиш, бе? О-хо-хо, добре. О, главичка. О-хо-хо! Аре, огнена. Аре. Не! Какво направих, бе? Стига съм... какво прави тая? О-хо-хо! О-хо-хо! Стига ли? Между другото, последния видеоклип на Clash of Clans сте видяли, че какво казах? Значи в последния видеоклип имаше банер. Какъв банер, бе?
тъмбнейл. Нека да седна като хората. И да, много аматьорски тъмбнейл. Взимам от Google, пиша числото и това е. Но този път мисля да го направя по-хубав. И така, now you are ready to play. Login or select. Няма да се тукам с Facebook. Оставяме. И мога да ви покажа как да ме намерите. Бе, какво става? Искам да го цъкна това. Добре, бе. Така. Добре. Окей. Да видим какво става. Хизбал, бла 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 бла. Добре, това го знам. Добре, да видим. 4 минути. Добре, сезон, какво това? Окей. Target. Offline. Статка, beginner, бла бла. Няма си има идея по статка. Friendly. Да, ето тук можем да играем ние. Просто напишете, значи тук add, пишете ето това. Ivo BG11. Цъкате. И да, естествено няма резултат, защото само аз съм единствения, който се кръства така. И пишете сигурно първия. Това и request, да. И тук аз ще ги приемам. Само ми пишете на лично съобщение във Facebook, че искате да играем заедно. Във Facebook страницата ми. То. Сега. Окей. Старта матч. Окей. Добре, мисля да играем на... не знам какво е това. Няма значение. Аматьор. Сигурно преведено е това. Аматьор. Също кой ще бъда? Мисля, че ще загубя. Колко мога да бъда? Добре, значи искам да имам това. Не! Това ли съм аз? Добре. Това от Германия ли е? Какво е? Какъв гол! Ха-ха! Втори гол! Автогол! Ще ме биш ли е? Главичка! Не! Сега ще се губи от него. Чай да забравя да си го поместя. Не! Аз докато си го мести това... Точно така. Не, ще покарам. Гледай, край де. Какво е това край? Какъв гол. Добре, аз не мога да скачам. Не съм свикнал с контролите. Но аз
Не му се оставям. Сега той ще ми даде... What? Да, бе! Аз не можах да си избера. Добре. О, 7, 9 секунди. Три, 2. Лагна! Спечелих ли, бе? Реклама. Пуста. О, да, я да видим. Да, спечелих. You won. Окей. Браво на мен. Браво. Добър играч. И двамата сме месите. Окей, искам следващ опонент. Добре. Това е на Android сигурно това. Добре, искам Move Reverse. Invincible Freeze. И това е. Match is starting. Това съм аз, окей. Окей, нека си взема таблета. Няма да ми виждате красивото лице. Съжалявам. Нали, знаете, че се губам. Дори така му вкарах гол. А така... Какво става, бе? Брачет! Мурта! Право, бе. Това е било за топката. Искам да бъда Invincible. Ще ми вкара гол! О, не! О, какъв гол, дами и господа! Давай! Давай, бе! Хе-хе! О, но! О, не искам. Не, докато се обяснявам в любов, шегон се. Докато тук си гледам нещата. Да. Би ме. Ще победя. Мисля, че в тези 17 секунди ще ми вкарат 3 гола. Не, добре, нека да му се оставя за тези 9 секунди. Даже така му вкарвам гол. Вау. Голям слабак това. Добре. Мисля, че ви е интересно на вас, защото на мен ми адски интересно. Мисля, че ще направя друг епизод. Също, ако ви хареса, може да харесате клипа все пак. Защото така ми помагате много. И не само във Facebook страницата, ако гледате от Facebook страницата, отидете в YouTube и го харесайте, защото не гледам само харесаните във Facebook. Та да. И какво става, не знам. Ето ще се преместя сега. Мисля да изигра последна игра за минута и половина, 90 секунди, да. И така. Но тук си гледам изражението тук на таблета, защото сега стана тъмно и... Така... Какво зарежда, не знам. Какво стана, бе? Ама че лошо. Ще направя така. Окей. Имам 2120, супер. Добре, нека да изиграем. Всъщност... О, това струва 2500, да. Аз имам само 2000. What? Какво? Как се измести камерата? Ари, бе! What? Остана тук, чак. Интересно. Защо тук пише времето, когато може... Всъщност, всички ли са на 90? Да. Окей.
Нека да отидем на Amateur. И да изиграем последна игра. И може след това да си направим някакво геройче. Така, значи, всъщност, фризбал искам да фризна героя. Да. Окей. Ето, око. Окей, имах предвид. Как това съм аз? Аз винаги правя така, не знам. Защото това ми помага повече, отколкото това само напред. Ето, вижте. Ще си пробвам. Не става. Затова така по-добре според мен. И всички ми спадат от Германия. Това пишете в коментарите от коя е тази държава. Защото аз не ги знам много. Не съм по географията. О! Главичка! Ето, ще се пробвам. Ще се пробвам. Така. Добре, брат. Ето. Как е? Ето, на другото. Как е, брат? Готино ли е? Готино ли ти е? Ето последната. Ха-ха. Не, добре, окей, браво. Ето, повяй топката. О, не, добре, това мисля, че няма победи. Чувам някакво оле. Сега ще ме аби. Не успях да се надигна. Пишете в коментарите дали съм добър. Мисля, че съм доста добре. Защото ги побеждавам 3 победи. Дали ще има? О, не. И не! Добре. Бам! Не, бе! О, добре. Хайде, 10. Отбелязах 10. Ха-ха. Извинете ме. Някой звъни на това. Ето след малко ще се върна. Добре, върнах се. И както виждате 12 на 6. Чуя се, ще поиграя извън кадър между другото. И нека да видим какво мога да си купя с тези пари. Watch видео, free go, не ми трябва. Окей, изобщо, между другото не съм фен много на футбола, затова не ги разбирам много. Окей, мисля с този да бъда. Това е Роналдо, а това е Меси. Така ми прилича, защото двамата са безплатни, мисля. Това Роналдо ли е? Не знам, ще играя с Роналдо. Така. Нека да игра, да видя какво е това. Маски. Не ми трябва. Всичко е много скъпо. Откъде е толкова пари, бе? Не, искам да играя с 100. Юз. Аха. Окей. 5000. Не. Не. Нещо за по-евтино. Няма, всичко е на 5000. Екстра тайм. Окей, аз какво ще това между другото? Да, можете да завъртате спин. И видим какво ще ми спадне. О, колко красиво. Нещо хубаво. 1070. 1070. Това ли ще ми се падне, бе? Да, много хубаво, направо. 1070. Коинс. Голд. Но пак е нещо. Екстра спин. Do you want spin again for free? Много. Искам да въртя. Специал уев. И какво?
Free Will, специал. Не искам. Спешъл, да е спешъл. Какво е това специал? Някой да ми обясни. Окей, няма значение. Нека да се върнем в началото на играта. Алпо, аз така го наричам. Алпо. Хареса ми играта. Благодаря. Я видим. Окей. Тако ми трябваха по-хубави батушки. Батушки. Те са малко скъпите. Добре. Къде? Хо-хо-хо-хо-хо! Тази колко мога да ги продам? Не искам да ги продавам. Добре. Те не ме харесаха клипа. Между това го използвате, когато 20 гола такова. Окей, да ме харесал клипа, ако така можете да го харесате, за да виждате повече от мен. Може да се абонирате, за да се присъедините на геймерите, може... Няма значение, може да коментирате, за да изразите вашето мнение. Можете да споделяте клиповете ми с приятелите, за да мога да се развия, да ме последвате в Google+, да ми харесате Facebook страницата, знаете защо. И както ви казах, това е. Не знам друго какво да ви кажа и да. Чао, чао. Извинете за дългия клип, дано сте го доизгледали. Да, чао.